Сега да видим нашите момичета: Камелия Дунавска, Таня Ставрева, Юлия Момджиева, Снежка Михайлова, Анастасия Шаренкова и Биляна Хендерова. Това е композицията, която най-много ни вълнува. В основата на нейната постановка лежи един символ на българската история. Това не е вече само спорт, това е изкуство. Отлично изпълнение на българската честица, отличен завършек на нашето участие в Хелзинки. Камелия Дунавска, Юлия Момджиева, Анастасия Шаренкова в това съчетание дойдоха от индивидуална подготовка, така както Стела Ангелова и Мариела Пасилиева, двете най-малки състезателки, които играха в другото съчетание с обръчи и ленти. И никак не беше лесно обработването на тези гимнастички, свикнали да играят и да се изявяват самостоятелно в ансамбловото съчетание. Таня Ставрева е с най-голям опит, световна шампионка от Варна, заедно с Камелия, европейска от Флоренция. Снежка Михайлова е европейска шампионка за девойки от Атина. Но, така или иначе, в последното изпълнение ние видяхме това, което винаги искаме да виждаме от страна на нашите момичета: безупречно, вдъхновено изпълнение, един достоен финал на най-трудният шампионат в историята на европейските първенства. Нищо друго не очакваме, съвсем естествено, освен десетки и втори златен медал за нашите девойки, 11-ти златен медал за българският отбор от Хелсинки.